Я да надникнем в стаята на Кари, да видим какво прави. Кари, здравей, мамо! Какво правиш? Правя гривничка. О, какви хубави цветове, любимият ми. Ами да, може и да е за тебе. За мен? Супер! А кой е с тебе? Верният ми помощник Рафаел Карински. Рафо! Само да покажа какво оборудване имам. За гривничките ли? Да, за гривничките. Само да махна столчето. Ето колко имам цветове. пликчета, конец. Имам и перлички, там имам. Имам много, имам пратки. Имам още. И долу има такива. Много неща имаш. Да.